Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колеги гурбетчи, добре дошли в обзорното предаване на Гурбет ТВ. Хади Бахим, пускай кафенцето и дай да направим един обзор на събитията от изминаващата седмица. Върховният съд на САЩ зае страната на американският президент Доналд Тръмп по въпроса за това дали да се дава автоматично американско гражданство на деца, които са родени в Америка. Дори и родителите им да нямат такова. До сега важеше именно този закон. Легален, нелегален или просто турист. Ако детето ти се роди в Америка, то автоматично получаваше американско гражданство. Сега вече тази ера приключва. Върховните съдии на Америка гласуваха с 6 за и 3 против за отмяна на този закон. Та вече децата, които са родени в Америка, не получават автоматично гражданство. А на въпрос, отправен от журналистите дали смята отново да напада Иран, американският президент отговори: да, ако се налага, пак ще го нападне. Отрече твърденията, че Америка и Иран са подготвили сделка за над 30 милиарда долара. Знаеш, имаше едни такива слухове. А в Германия, след като вече моя милост остана без работа, решиха да увеличат минималното заплащане на час. Та от до година януари месец то се увеличава на 13 евра и 90 цента. За сега е 12 евра и 80. А от януари 2027 на 14 евра и 60. По принцип, искането на предишните управляващи беше то да се увеличи на 15 евра. Но човек не може да се въздържи да не ги попита защо вие не ги увеличихте докато бяхте на власт. Както и да е, сега ще чакаме 2 години, за да може да се доближим поне до тази сума от 15 евра. А какво става в България, Гурбетчио? Ами тя се доближи с още една крачка към приема и в еврозоната. Знаеш, на 8 юни този месец Еврокомисията и Европейската централна банка бяха дали положителен доклад за България. Но бяха останали още 3 институции. Та онзи ден и Европарламентът каза окей за приемането на еврото в България. Сега остават решенията на още 2 институции, а те са важните. На 8 юли в Брюксел ще се съберат финансовите министри на държавите от Европейския съюз, които ще проведат обсъждане, в който ще се реши дали да подкрепят България да приеме еврото или пък ще кажат България все още не е готова за това. Иначе за сега не се виждат никакви проблеми. Та най-важната институция, която трябва да каже окей, е ЕКОФИН. Тяхното заседание също ще е на 8 юли. България също си има представител там в ЕКОФИН. И това е Теменужка Петкова, която е там от началото на тази година. Та именно след решението на ЕКОФИН вече може да се започне с печатането на банкноти и да се започне да се секат монети. Та ще поживеем и ще видим какво ще кажат финансовите министри за Европейският съюз за приемането на България в еврозоната. Я оданайн. А до тогава живи, здрави и до нови срещи!